Здравейте, аз съм Гайрик с БГ. Кажеш кой си, другия? Аз съм Дъки. Дуки. Или И Дъки. да. И снимаме на CS. Чест на мързост. Аз съм ги намалил до край, защото като кача клипа само звуци се чуват. И ме убиха. Къде са? Може да ги видиш къде са. Не. А ти едно е, моите са на яда. Наско Сладура. То с нещо имитира, имитира си това. Аз вече смених хилит. Не съм слаба вече. Мадура. Може и те да. Где си бе? Где отиваш? Някъде долу. Там някъде, долу. Къде си бе, китаец? Чак долу. Абе, няма влизам в ямата. Куку. На свърка. Куку? Как? Ясно. Куку как? Кукуката. Куку каката. Кукуката. Кукута. Куку. Ката. Кукуката. Просто. Никито. Никито му уби. Урока. Чай си... Ела на Б, ела на Б. Що? Доста ми малко за... Да те убия. Чай си пусна хронометъра, бе. Забравям. Бах ти фалшивия сервер. Аз го стрелям. То не мира. Аз играх вчера с Николай, где говорихме там по един разговор сеща са. Играем в един сервер и той само гледа, що спектейтваш и само където ви бихте ма бандаха. Не съм духа, не знам що. Защото админите са тъпи. Тъпи са ти като ги убиш, питаш го, що ма банна, той си вика, защото ма убих, защото много ги убиваш. Ой, то с никто ма дразни там другите това... каката. Що е? Защото ме уби. Много какво? Защото ме уби. Лад. Гледай го съден човек. Айм сега. Направя айм. Интересно е малко по-дълго. Малко ти дълго. Аз как изкачам човек, гледам базата на някой. Саманти какат. Ето сега ще умре. Наско се отбора. Мадура. Наско с двата мадура. Набуте. Този клип де ще го качваш. В YouTube, бе. Вейбокс няма го качваш. Аз там качвам, ама... Тъпа работа, слаба работа. Вейбокса. Там по принцип качвам... Там много някого интересува. песните. Всичките филми качваш. То са каката. Кукуката. Ей, не мога да кажа, кукутата. Каката. Кукукат. Лудия какат. Абе, човек, като стрелям за кол. Кукуката. Ей, каза го е. Виж двамата вълбиха. Аз съм проя. Респект. Към протата. Сам си такова мерника, човек. Па същото така.
Епа защото така? Питам. Хахо БГ. За кода. Хубаво. Сега гледаш как ще го изчакаля циганчето. О, двама! Бе. И човек ще Взел съм ти 69. Да, аз винаги толкова скръп стам. О, седмам. Направо избих късички. Човек. Куку каката. Моите хижи. Тебе там само да сваива. Как да не съм бе? Що ма сваена бе? Как да не съм бе? Сярд. Това е слух. Хитър. Ама аз го искам самират. О, ще кихна човек. За трети път кликам. Кихам по време на... И сега ще стане тъпо. Що чекалиш? Що да тълбя? И как това съм ти влезе първи, не знам. Казвам да не чекалиш бот. Има нерви. Има нерви. Не скомпша. Махни. И сега ще ма бани, трябва да имам друг сървър. И ще му са и на тъпия админ. Всяко ма кикне или ма бани? Да. Кикне ли ма или ма бана? Кикната. И ще си ръв в стата. На те с админи, като им кажеш нещо там, ако ги напсуваш, и веднага да банват и да... Да го напсува, да го стане. Че, ти чупи коя турата. Той пускал ми вика, млъкни, аз казвам към ти млъкни. Ще го нервирам аз циганчето админа. Как се пише? Форест. Форест да му го на турист. Турест. Форест. Да му го на чкорест. Чкорест. R2. Да му го на турист. Ех е 99 ли ти взех или ти си ми взел 99? Аз съм взел 53. Арт съм бе. Ще ви дай ми грамотното циганце. Видях. Ей, сега ще му напиша майка, се видя, май няма. Майко. Кукуката, кукуката, кукуката. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Умря ли бе? Ома гъба се бота съм. И трябва да го снимам. Абе има бутея педал. Кой смени Регена? Гена. Кристияне. Чи ли бе? Чакай.
Стаята малко заглуших. И Гарикс. Гарикс. Я кажи Гарикс. Гъркс. Гъркс. Гарикс. Гарикс. Все си мисля, че не го казвам правилно, човек. Гарикс. Гарикс. Ако ме вика Ярд, ако не искам Ярд. Ora ще чукам дор такъв кикифут. Не пише Ярд. Не иде мамула. Я, знаеш как Ярд? Между другото, с нощи Аз 50 човека, какво да правя? Чакаме Дуки да дойде. Стига се. Айде, мрия, мрия. Тихо. С нощи сънувах, че ще ставам за училище, че остават 15 минути да се приготвя да отида на даскал човек, пак то 3-4 часа някъде късно. Взимам завивки на съм човек, тем се премествам. Утре. Ти беше баш странно. Не съм да стана да се преместя. Утре, че си вземам вино. Какво бе човек утре бе човек? Ще вземам вино, викам. Какво вино бе? Вино е вино, кадено. Да се напиваме и ще снимаме. Ама е да снимаме с Никита. Хубаво. Да е по-яко. Ето и Никита, ако вземе лаптопа, тук ще е много яко. Аз пък не мога да взема компютъра от тях, ама... И ще са и на тъпите бомби. Значи бомба е... Значи тази бомбичка... Добре. Гарикс! Не сега ще убия... С какво ще убия? Ще убия с ножа. Айде сега. Чукудина. Хуху беге. Още 4-5 минути. Ай да, абонирайте се за Хаху беге. И за Гарикс. Само се абонирайте за мене. Хаху го... Убейте. Набейте. Абе. Ако сте абонирани за Хаку, Да ми дадете моето ако. ако сте абонирани за Хаку, я знам сега двете нещо. Не. Абе, я ще моето ако. Може да е вкусно. Аре бе, Наско Мадура, сам реч бе. Копеле. Наско. Отсекали хора. И то Играят как мазно. скача кляка и Мазник. Наско Сладура. А закупише ръса постоянно. Не Мадура. Учебда колко човека съм бил. Тук се пише, да. Резни. Кой? Оф, майко съм прост човек. Който се абонира за Гарикс е Епич, който се абонира за Хаху беге е Ефи. Почва клипа и вика, здравейте Ефите, аз съм Хаху беге. Като не знака здравейте табелки. Пак той ще каже здравейте Ефта. Тимита. Здравейте Тимита. Аз съм Ефита. Махай са. Аре стай са, махай. Наско Мадура. Екшот. Секшот. Следващия клип на цели ще откачаш ли?
Да, бе, много ясно. Обещай на хората, които ни гледат. Които не гледат. Човек започвам тук на на входа. Майка ти. Куката. Ай, махай се тук. Ще ти пукна. Какво? Не приклява. Тихо. Не съм награна. Аз ще отворя там. Тихо бе. Вижте, почва му напиша. Форест, махай с двойка. Форест, махай с двойка, защото си много. Ставай се, махай. И аз съм те, аз съм... Заради бе. Бат Георги, заради! Не заради човек. Убият ме, бат Георги. Цъкам ръто, то ни бава. Дигала си, не знам. Полезверала в Китай дигала. Сигурно. Бриве! Какво? Аз съм про. Бот. Леле. Да. Гари. Гариш. Махни вала. Sam of my band. Да. А чакай, Никита ми звъни. Никита. Ама, не, де го добавя. Не, чай малко. Тук ще приключим това клипа. Направо го паузирай. Чай, то не става да го паузирам. Тук ще приключим, утре ще продължим. Аз бях Гарикс, той беше... Ай, чао.